футбол и семейство. Това са нещата, които обичам най-много. Споменахте гол от пряк свободен удар. Вие сте така един от признатите майстори на фаловете. Повече талант ли или повече тренировки трябва за това не трябва? Значи аз не съм минал през деца и младше, направо старша група съм бил. Просто тогава беше малко по-различно. Махлата беше голямата школа и там играехме на много високо ниво. Но никой не ме е учил, примерно, сега кой да те учи да я подаваш, така да гледаш едната страна да я подадеш. Това си идва от само себе си. Просто за да се наложиш в махалата, аз израснах до Ботев стадиона, значи имахме страшна махала, която само футбол и карти. Аз съм ги наследил от баща ми тези работи. Мога да го прости, значи футбол и карти. Това са нещата, които мога да играя, деца вика по цял ден. И да не спа, и просто това е. Да. Да поговорим сега за най-големия международен матч на Ботев. Не е тайна, че той е... Трябва да довърша за фаулите. Искам да кажа, че имахме щастието, че значи, аз като дойдох от Арда Кърджали, като войник бех изпратен там втората си година. Значи, първата година шампиони, втората година в Арда Кържи. На мен там ми помогна много да израсна като футболист. Значи, бяха много хубави хора около мен, можещи футболисти. Треньора също можеш и израснах много. И тогава в четвърти станахме в Б група. Много трудно се играеше 74-та година, 75-та в Б група да играеш беше много трудно. И смятам, че там също ми помогна много да израсна. Върнах се тук, намери Бат Добринов и след това, разбира се, значи паднахме на много добри треньори. Това и Дермеджиев, и Гулчев, и Бат Кородавенски, и Бат Добринов. Много можещи треньори. Казвам, че Дерменджиев просто първите му 5 години нямаше равен на себе си. И до сега го казвам това нещо. Такъв треньор не съм виждал до сега като него. Да поговорим малко за матча с Байер Мюнхен. Препълнен стадион Пловдив тогава 9 септември. Почти успяхте да отстраните баварския колос. Какви са спомените от този матч? Значи, колкото и да ви прозвучи куриозно, може би, спомняме с капитанската лента. Значи, преди мача с Алги Талер, като се поздравяваме, Пахо Казарин беше съдя, аз с лейкопласт на ръкава си, човека каза, че не може с лейкопласт, вика, но, аз се обръщам, гледам Бай Наско, работеше тук на стадиона човека и една лента на доброволен отряд. Вързаме човека и с нея играх мача. Павло Казарин, Алгин Тай паднах в смях, докато ми вържат лентата хората. Той играеше с еластична лента, човек. А след мача Клаус Алгин Тарер, доколкото знае, ви подари неговата лента? Остана за Ботев тази лента. Оставих я. Къде е сега ти? Не знам. На Раков я предавах след като свърших аз с футбола. Панчо Раков. Да, целуна си ми я дали. Подари ми я, човек. След това вече разбрах, че треньора Лати го е наказал заради това нещо. Да, писа в книгата. Излезе една книга на ФАФ, потвърждение на това, което казвате вие, в която на въпроса кой ви беше най-трудният матч, той отговаря в Пловдив. В Пловдив, където бяха пред прага и тогава бяхме на прага, пред прага да наелиминират ни футболисти, за които не бяхме чували. И казва случай в последните минути, когато Пашев отляво проби, и има късмет, че затисна топката на голина. Той с задните части си я затисна. Иначе влизаше и... Той спаси и невероятни положения тогава. Макар, че беше преди доста години, спомняте ли си какво си говорихте преди този матч? Вие вярвахте ли, че след загуба с 1-4 като гости тук имате сили да отстраните Байерн или излезахте на терена? Аз съда по мен си. Мисля, че затова сме били изключителен отбор, защото нямахме страх от никой. Значи преди това бихме и Барселона. И там излезахме на ново камп, като видяхме какви събекални имат хората. Щяхме да играем вътре футбол, толкова големи. Нали ги знаеш, нашите събекални, какви са били сега, са много хубави, ма какви бяха. Значи, играехме със самочувствие навсякъде. И преди матча, само ще ти кажа един курьоз, че не извикаха. В партията ни казаха, представете се достойно. И ние питаме, какво разбирате по достойно, по-малко, ако да паднете по-малко. Обаче ние надминахме себе си. В
просто целият отбор надмина себе си. И какво каза партията след мача? И ми каза, отивайте, всичко е точно, дойдохме тук една телеграма, благодарим ви за достойното представяне. Това беше. Това е истина. Аз е бех партиен секретар на футболния клуб. Това беше. Хубаво си говорим така за добрите времена на Ботев, ама няма как да пропуснем и тази 10 годишна черна дупка, която добре че свърши наскоро. Вие лично как се чувствахте и така с течението на времето през тези 10 години, какво сте си мислили за това, което случва с Ботев? Все пак това е, да не кажем, живота на Петър Зехтински. Ме вижте, значи аз бях тук последно за 98 година. Значи като тренер 97-98. Ако някой не знае, да разкрием една тайна, че двукратния, мисля, голмайстор на А-група Мартин Камбуров под ваше ръководство записа първия си мач в А-група. Да, така беше. Аз Мартин и тук дебютира срещу Черноморец и мисля с гол в Бургас. Наистина беше много добър футболист, но просто после нещата не знам как се тръгнали, защото ме принудиха да напусна. Ма не искам за никой да говоря лошо. Имам си принципи така, защото който е давал пари за този клуб, не бива да говорим лошо за тях. Но просто не биваше Ботев да стига до това положение, че да дойде тук хора от Италия, резили, което просто не биваше да се допуска това нещо. Той си отговаря човека за това нещо. Така че знае се за кой става въпрос, но радвам се, че този период свърши и Ботев наново тръгва. Значи, ако има нещо така, все пак е имало огън, който е тлел или една жарава, е поддържано такова да има, това е доброто. Защото много трудни времена беха тогава, те и сега са още по-трудни, аз ги познавам, те хора казах, които спонсорират. И сега вече обаче то огън се разгаря. Това е хубавото и най-важно. Някой въздуха го налява. И това са тия хора, които са тук, които тренират в момента, тия хора, които помагат и нашите привърженици, аз казах. Не забравям и вас, разбира се, като сила, журналистическа сила. Смятате ли, че всичко това, което се случи и новото начало от две група за първи път Ботев в аматьорския футбол, ще кали клуба и в бъдеще, нали, тази рана ще играе, ще подсеща хората какво се е случило? Да, аз така казах, както аз съм тръгнал на Арда Кърджали, смятам, че на мен ми помогна изключително много в периода ми в Арда Кърджали. Аз смятам, че това беше по-удачно да тръгнем от две група, да си изградим структури, отбор. Това мисля, че е по-правилният път, защото нямаше как да стане по друг начин. Против всякакви наредби не може да се действа така. И аз мисля, че това е едно, че за момчетата е по-добро да се изгради един колектив, да се даде на Марин възможност така и да избере най-доброто. Той имаше доста кандидати за Ботев и смятам, че в неговата работа никой не се бърка и с игрите си те го показват, че съм изключително на високо ниво. Но пак казвам, има мачове, които ще трябва да го покажат наистина, като в Гълбово, матча като в Созопол, където са трудни, където се играе трудно в Кърджали, където аз казах, къде съм служил, там се играе наистина трудно и особено дербитата с Нефтохимик. И там е момента да покажат наистина, че са отбор, който заслужава нещо, защото те го имат, защото много отбори от тази група го нямат това, което те имат. Значи говоря за публиката, нали? Това е невероятно нещо, във В-група да има такава публика. Ми те отборите мислят, че сами паднат, само като се развикат публиката от едната и от другата страна. Това е нещо велико. Как си мечтаете да видите този стадион и жълто-черният отбор, който ще играе на него след време? Да се надяваме по-скоро. Аз се надявам, че още тази година ще влезем в Б-група. Значи обаче от Б-група в А-група ще е по-трудничко. По-трудничко и ще бъдем, значи всички ветерани, това ни е мечтата за 12-та година да бъдем в А-група. Ако мисля, че на всички наши привързани, че това е мечтата и на тези момчета. Защото да честваш 100 години, защото сме най-стария клуб и да влезем в А-група, ами дано да начуе Господ от това по-хубаво. Аз мисля, че това не е мечтата. Това е моя блян ли, не знам какво е. Дай Боже да начуе така нашите мечти и да станат с, разбира се, преди всичко с труд. И както каза Вили Вуц, когато го питаха за Славия, нали, що ни атакуват и трето място, той каза, ми трябва и организация. Значи и ние трябва да правим и организация.
И така вече насочваме се към края. Какво си пожелавате за 55-я рожден ден? Казах какво? Освен Ботев, така личен план. Да ми е добре. Сина ми казах е добро дете, не се интересува от футбол, но е спортен човек, не се интересува от футбол, не му се сърда. Но казвам да сме здрави, да има за всички така успешни мигове тук на този стадион и да дочакаме до 12-та година да влезем в А-група. Това ми е мечтата. Сайта на Ботев, също като футболния отбор, може да се похвали с сериозна посещаемост. Доста хора ще видят това, което си говорим. Какво искате да кажете на всички ботевисти? Възхитен съм от тяхната поддръжка, от това, което видях на мачовете тук. Просто съм възхитен, прекланям се пред тях. Тая поддръжка, занима съм малко ксури, те се знаят за какво става въпрос. Като се избегнат, просто са невероятни нашите привърженици. Няма такива, аз не ги давам за никой. Честно си го казвам. Чувам някой говори, те били, не, а като те няма. Няма.